Колко пъти сте чували нищо не ям и пълнея? Напълнях след раждането, напълнях след 45 годишна възраст, напълнях след влизане в менопауза. Не знам за вас, но аз го чувам изключително често, по няколко пъти на ден. А това е един от казусите, който касае огромна част от хората. И тъй като те много ясно си дават равносметка, че всъщност храната, която консумират, не се е променила, че всъщност не са променили навиците си, изведнъж нещо става с тялото им. Това е темата днес. Хормоналното напълняване, което е в дъното на огромна част от затластяването, от огромна част от наднормалното тегло при хората. Днес вече е масов казус. Хората се опитват по всякакви начини да се оправят. Аз ще дам малко повече светлина, малко по-различна светлина, по-простичко и по-лесно за разбиране. Аз съм доктор Тошко, вие сте в моя канал. Аз съм лекар по функционални антиейджинг медицина. Ако харесвате моите видеа, абонирайте се и ще получавате известия. И така, няколко ключови хормона стоят като фундамент за това какво се случва с тялото ни, когато напълняваме. Ще започна с номер едно и това е инсулина. Инсулина е хормон, който има ключово важна функция. Той трябва да балансира кръвната захар, когато ние консумираме или произвеждаме въглехидрати и те достигат в крайна сметка до глюкоза. Извинявайте, грешно си изразих, ако тези, които ще ми напишат долу, това е грешка. Да, глюкозата е крайен елемент от метаболизма на въглехидратите. И така, инсулина трябва да свърши тази работа. Когато инсулина не си върши работата, когато инсулина не получава достатъчно адекватен отговор от тъканите, от таргетните клетки, когато инсулина покачва непрекъснато нивата си, ние го определяме като инсулинова резистентност. В днешно време има няколко терминологии за резистентност и това е несъвършено, т.е. неефективно свършване на работата на съответният хормон. Дали ще бъде естрогенна резистентност, дали ще бъде тестостеронова естрогенност, дали ще бъде хистаминова. Резистентността значи, че практически това, което се освобождава от жлезата, достига, но не може да свърши работа или може да се получава неадекватност в чуването на жлезите, както аз използвам такъв тип термин. В нашето тяло нещата не са математика. Отделяш толкова, трябва да получиш еди колко си. Ако практически хормоните са се отделили и те трябва да свършат съответната функция, по техният път има много, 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 много неизвестни. И ще дам една такава свързаност. Ако инсулина практически е повишен, защото се е получила тази резистентност, ние може да търсиме наистина свързаност с храна, но специфична храна, която няма нищо общо понякога с калориите, които консумираме. И всъщност това е причинено от микровъзпалителни процеси, които в нашето тяло се случват. Тези микровъзпалителни процеси най-често се стимулират от специфични храни, от лийки гат, от стрес включително и разбира се възпалителни процеси на микробиално естество. Така че вземете винаги в предвид инсулина, когато имате покачване на теглото си. Другите хормони, които са в частно свързани, това са щитовидните хормони. Щитовидната жлеза дава едни от най-често срещаните напълнявания в практиката ми, но, както съм споделял, щитовидната жлеза сама по себе си не тръгва да работи зле. Има нещо, което стои зад нея. Ако вие сте с намалена функция, тялото ви е започва да покачва тегло, започва да отичате сутрин, започва да се чувствате вяли, с определено нисък капацитет на енергия, но е възможно да имате и само някакъв елементарен елемент от този целият пъзел. Щитовидната жлеза трябва да я прегледате, но трябва да обвържете задължително с други хормони, като кортизол, като естрогени, като и отново като инсулин. Следващият важен момент е кортизола, познат като стресовия хормон. Важен, ключов хормон, който реално той ни спасява. Той е хормона, който във всяка една ситуация, в която имаме казус, стимулира нашето тяло, но практически той блокира нашето тяло. Депата спират да се ползват и това е до времето, до когато изтече процеса. Тоест, нашият кортизол може да направи блокиране на
нашите депа за много дълъг период от време. И когато тази кортизолова доминантност се установи, ние трябва да сме наясно, че докато не пуснем този прак надолу, докато не започне да се получава една естествена синусоида, която практически е здравословната синусоида, т.е. стрес, намаляване. Така че реално това е нормалното. Кортизола може да се повишава дори само при възпалителни процеси. Кортизол може да бъде висок непрекъснато от една хронична болкова симптоматика. Кортизол може да бъде висок от това, че вие не си доспивате достатъчно, защото просто работата или смените, в които работите, не ви дават достатъчният пълноценен сън, така че да го отрегулирате. Тоест не е само въпрос на това някой да ви ядосва, да загубите пари, да нямате добро семейство и така нататък. Така че стреса в днешно време, във всеки му вид, трябва да се разглежда, включително както споделих от храна, токсичност и така. Естрогените са много важен елемент както при мъжа и при жената. Не казвам за това, че естрогените могат да феминизират мъжа единствено. Някои го целят, при други се получава, за съжаление, без да го желаят. Но при жената това е момент, който много пъти ги преследва от самото детство. Тоест образуването на масни депа още от детството ни гарантира, че всъщност в тези масни депа ще има много повече от ензима ароматаза, който всъщност превръща хормоните в естрогени, тестостерона в естрогени. Тоест вие ще имате винаги памет, че нещо се случва там. И този процес може да има флуктуации, но в крайна сметка, ако в един преглед установим, че жената е с доминантност на естрогени, могат да се очакват определено покачвания на теглото. Да, естрогените правят жената жена с бюста, с ханша, с мъзнините, с косата, с всичко, с либидото включително. Но когато са твърде много, могат да направят много рискови ситуации за женският организъм. Когато навлиза жената в менопауза, тогава се случва един особен момент, за който е важно да се знае. Има намаляване на естрогенната продукция от яйчниците. Т.е. яйчниците бавно започват да намаляват и да атрофират. Това е естествен процес, дай Боже, да се случва при всяка жена. Те могат да имат продукция с микрони до 75 годишна възраст, но практически това не значи спиране на естрогенната продукция. Започва да се натоварва повече надбъбречна железа, започва да се формират много често допълнителни масни депа като отговор на това, че се търсят компенсирания на дефицитите. И това няма да се харесва на никой. Няма да се харесва на никой, който държи на това да бъде слаб, фит, но тук наистина имайте предвид този елемент. Това, което мога да дам като сламка за ваше ориентир, че всеки един от тези статуси, билото инсулинова резистентност, хипофункционщитовидна жлеза, кортизол доминиране или естрогени, имат и типични места, на които се вижда това напълняване. Инсулина много пъти дава напълняване в целия торс. Щитовидната жлеза дава покачване на цялостно на теглото, но задържане на вода и една типична подпухналост, която много пъти сутрин се забелязва. Кортизола, особено при нас мъжете, но той е равносилен и с дефицит на тестостерон, обикновено в тази област корем. При естрогените са ханш, бедра, когато естрогените са доминиращи при мъжа, тогава започват да се формират мазнини по торса и образуването на женски бюст. Така че това са някакви знамки, които могат да ви ориентират, ако се наблюдават и търсите някаква допирателна. Аз бих ви посъветвал обаче, наравно с това да погледнете тялото си под друг ъгъл, да имате предвид и всичко това, което съм написал долу, като една обща картина, която е необходимо да направите, за да се изследвате. Тоест, вие трябва да знаете нивата на естрогени, вие трябва да знаете нивата на прогестерон, на тестостерон, инсулин и глюкоза, но не сутрин рано, защото много пъти хомоиндекса, който го дават лабораториите като удобство,
т.е. баланса между инсулин и глюкоза, много пъти я подвеждаш. И на тялото всъщност проблема му идва тогава, когато трябва във времето да метаболизира за кръта. Т.е. необходимо е да натоварите тялото, необходимо е да направите глюкозотолерантния тест, който е на гладно, на 60 и на 120 минута, за да се ориентирате. За кортизола конкретно бих ви казал директно, не го правете с кръв. Това е най-загубената инвестиция, която може да се случи. Когато тичате в лабораторията, вие вече сте дигнали кортизола. Излишно е да си го установите и да влезнете в един порочен кръг на мислене. Необходимо е да се направи кортизол в един обичайен за вас ден, но с слюнка. Лабораториите го предлагат 3 или 5 разов. Аз лично предпочитам да е 5 разов. Могат да се направят и допълнителни елементи от стрес хормоните, ако това е наистина фактора, за да се види как е серотонин, да се види как е адреналин, норадреналин, да се види как е дея хормона. Тоест, тук могат да се разширят нещата, но в крайна сметка, тъй като нещата ще опрат до един ресурс финансово за изследване, започнете с някаква част от този пъзъл, за да не ви е тежко. Не можем да не споделим всичките щитовидни хормони, където отбелязвам, че не пропускайте ревърс Т3. Ако вие просто виждате една прилична картина на щитовидните хормони, аз това много пъти съм го казвал, това, което са дали лабораториите като референтни стойности, с известна критика го казвам, те са стереотип. Това е дадено за определена група, направено преди хикс години, никаква адаптация, не се взима предвид в повечето случаи години, обем, мускулатура, енергия на тялото, височина. Не може да сложите под един знаменател човек, който е 120 кг и един, който е 60 кг. Не може да сложите един 18 годишен индивид наравно с един 45 или 50 годишен индивид. Така че всичките тези неща трябва да се гледат с особено око и да се виждат винаги балансите. Понякога всичко е перфектно в кавички, т.е. в скобите сте, но вие сте дебел, депресиран, с отъченост и си казвате какво става. Уж всичко ми е наред, обаче ето на. Трябва да се видят наистина балансите между хормоните, зависи кое, на кое пречи, как са балансирани. Завършвам с метаболитни фактори, които са важни да се знаят. Това е работата на черния дроб и работата на чревната микрофлора. Защото каквито хормони вие да образувате, те трябва да се метаболизират. Техните метаболити могат да имат много по-лоши въздействия, отколкото първоначалните. И тогава нещата ще опрат наистина не до това да пипате хормоните си, а наистина да работите върху черния дроб, върху бъбреците, върху черевната флора, за да може да балансирате цялото си тяло. Наистина това със сигурност не ви е достатъчно. Искате да чуете определени елементи, но темата е изключително широка. Ще давам допълнителни видеа за конкретни проблеми, които могат да изяснат картината. Бъдете здрави!